И здравейте, хора, аз съм Хантер и днес играем Counter-Strike CS 1.6. И не знам, този пистолет е някакъв супер яки. Не знам къде влязва. Ама самия пистолет ма радва много. Някакъв такъв червен. Да, малко съм тих, защото не са говорено. Не знам, ти... Мач, че не ме харесва. Очаквам, че ти е наше. Кой го би този? Ще уръжи не сте. Дай да някой го уръжи. Е, който си не хвърш? О, дайто си ста. Е, ги дайте с тука. Кой имам тяхната база. Искам да е симметрично. Свършим, али? Да, да, да. Аз не това арма да се взе. Я? Още не съм с този. Целка кучето. Кой бе? Нищо карай. Да. Има още много да играем. Супер! Ти супер има много арма. О, хора, ти е някакъв супер ян. Аз не си взех патрони. Нищо, ще стрелям с пистолет. Чакай, аз взех патрони, бе. Правиш да взема картежница. Край, оставам с снайпер. Добре. Аре, бе. Снайпера е супер як. И последен е някакъв супер як. Любимо. Карай. Нещо, хора. Да не забравяйте да се абонирате. Уау! Вероятно се абонирате за клипа. Да струшите лайк бутона. Да. И да се абонирате. Ще покажа още клипа. Абонирайте се.
Не. Ии, защо не взех автомата, бе? Карай. Нищо, другия път ще видим това. Това спи, че с какво оръжие стреля. Ай, негото ни е тейдер зона. Сад, хора, сад. Да. Както знаете ви, аз снимам с програмата Bandicam. Не знам. Сега ще изчакаме нашите. Да. Още малко е тъпо оръжа, но... Ей, ете, ще почвам. С пистолета. Аре, бе! Ах, чуш, обаче тук микрофона как ми пречи. О, така си говоря. Чакайте, давайте да се наше. Алгоби. О, калашник. Ой. Давайте я съзема калашника. Ту-ту-ту. Спасибо, можете. Май победите. Да. Супер яки. Е, виждате го сега мазна. Забърто сега. Снайпера ми защо не е така? Както ли? Не бе, хвърлих автомата, бе! Не съм така кара. Ох, майко, не знам дали сте да върваме. Аз пак съм със усъкъм. И мома, нещо. А, няма да ги щадаве, махаме за пощителите, бе. Чакай, пич, моля, ця ме настрах. Ти не наше мое. Ехо! Кажи ми здрасти на... хората там. Да. Малко здрасти да им кажем. Хора, мисля си малко да спирам видеото. Защото няма много... Има време, ама знаете, че снимам с Bandicam. Да. Ей, карай. Упс. Тук ще намри. И да, хора. Това беше за днес. Аз бях SoHunter, вие бяхте с мен. Не забравяйте да се абонирате. И чао!